Здравейте на всички! Завърши така нареченото публично обсъждане за поемане на рефинансиране на съществуващ дълг на община Сопот. Спазена е императива, спазено е публичното обсъждане. Предстои изготвяне на доклада на господин Дойно във вторник или в среда, което ще се входира в общинския съвет и те ще вземат техните справедливи решения. Този дълг е от търговска банка, която сме го теглили за 400 хиляди лева, но условията на договора на кредита е за 12 месеца. Постигнали сме договорка с банката. Ако има положително становище на общинския съвет, ще бъде за 60 месеца или сиреч 5 години, в което няма да се промени лихвената част и няма да се утежни допълнително състоянието на общинския бюджет. За какво ще бъдат използвани тези? Те вече са взети за допълване на касови резерви.